Здравейте, хора! Искам да ви покажа. Докато разхождах едно куче, на какво се натъкнах. Това е един от най-големите екземпляри. Богомолчица. Огромна е. Направо. И реших да я увековича. Вижте каква е красавица. Има очички. В смисъл има, вижте ни, зинички си има там. Ой, буба. Ти наистина си буба. Бубичка. И вижте как се заклаща така. Дадоха малко вятър, така много приятно полъхва. И тя така се заклаща, имитирайки листенци. Сега в момента се опитва да ме заблуди челюстта. Няма, миличка, нищо няма да ти направя, спокойно. Просто си много хубава и реших да те снимам. Много си хубава. Гледайте спрямо ръката ми. Огромна е. Огромна е. Тя може да лети, между другото. Това лято... срещнах доста богомолки. Чувствам, че има нашествие на богомолки. Много са. И е такива големи също. Няколко видях, ма тая може би би всички рекорди, не съм много сигурен. Доста е голяма. Сами виждате за какво говорим. И това е един от най-страшните хищници на планетата. Аз като малък така също съм срещал, така, аз обичах много да си играя с насекоми. Винаги са ми били интересни. Какълченца разни. И съм намирал така богомолки, имам спомен как съм намирал. И аз, честно казвам, ги мислих за скакалци, ама много странни такива. Пък то съвсем друго животинче. Те скакалците са тревопасни. Или поне повечето. Хапват тревички, листенца. Докато това нещо, не знам дали яде листа, ама принципно е хищник. Нищо да го погледнеш, сега малко трудно го фокусирам. Нищо да го погледнеш, не изглежда много да има някакви ужасни челюсти или нещо. Ама гледах едни клипчета в YouTube. Ужасно е. Сега дали не се притеснява? Колевик сега. Дали ми свърши живота или не? Не, миличка, не ти свърши живота. Спокоен. Въпреки, че си хищник, те и котките са хищници. Мен пак ми е жал. Те, една животинка не мога да се седиш като човек. Те са, винаги са невинни. То не разбира, вижте го какво е. Мозъчето му е колкото... лещино зърно е много. Много мъниго мозъчето, не е мозъче, ганглия има векът. То не разбира какво прави. Има си някакви инстинкти, си ги следва. И това е. Не може да му се сърдим. Докато един човек, ако убий, той си се убиец. Включително и ако убий животно. Не за мен. Господ ни е дал разум, който разум очевидно е голяма сила. Както виждате, ние сме водещ вид тук. Създали сме оръжия, ядрени оръжия, всичко сме създали. Тоест, имаше един филм за Спайдермен, дето чичо му като... не като умираше ми. Абе, каза му, че с голямата сила идва и голямата отговорност. Не само разни породи обазикът, нали, тоя лав. Обаче е така и ето сега Господ на нас ни е дал голямата сила. Само, че не е големи мускули, ами е голям мозък. И идва и голямата отговорност, т.е. като ти даде разум, ти вече може да си носител на вина. Е сега това животинче за мен не може да носител на вина, защото е глупавичко.
Обаче един човек, вследствие на това, че има разум, може да разсъди кое е добро, кое е лошо. Той вече носи отговорност, да, дал ни е сила, дал ни е много. Обаче идва и отговорността с това нещо. Когато си боклук, ти си умишлено боклук. Като си убиец, не си убиец, като богомолката ми си убиец. Като човек убиец и си носител на вина. И няма 6-5 тук. И сега това животинче, аз не вярвам Господ да го съди, когато хапва някоя жертва. Въпреки, че е жестоко, ужасно е. Ма то не разбира. Докато ние хората разбираме. Помислих, че това е букуч, па той е част от чарките. Камуфлажа. Сега ако е пипна малко по-така и ще духне. Тя може да лети, между другото. Тя може да лети. Уйо, колко си голяма съм. Мали, мали, мали. Как да ни обърна внимание? Това направо ни вероятно съществува. Виж, какво чудо. Какво чудо съм. Оле, Боже. Оле, Боже, ма много си голяма, ама как е възможно това? Как порасна толкова? Оле, колко ли жълтинки е взяла за да стане така? Ах, ти чудовище такова. Малко чудовище. Опа, пипнах и покърченцето. Трябва да внимавам, че много лесно мога да го щупа. Не знам дали има свойство да зараства. Те колко ли им са живот? Колко ли им е продължителност? Едва ли е много. Трябва да внимавам да ни е повреда нещо. Не искам да е причина нищо лошо. Ще направя още едно клипче да са двечки. Че много дълго стана. Пък искам още малко да се порадвам.